Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми колеги! Уважаеми колеги, разглеждаме един много сериозен, обществено значим, може би национален, дори европейски проблем. Равнището на дебата аз няма да дам оценка. Дори бих препоръчал на професор Христов, дано и той някога да се издигне на нивото на студентите си. Но, уважаеми професор Станилов, изслушах ви много внимателно изказването с много от нещата да създадем социалната среда на онова малцинство, което не е възприето от мнозинството, съм съгласен. Но като че ли вашата организация ОП в последното ви изречение да наложим репресиите, вече не ги възприемаме от Движението за права и свободи и съм убеден, че и ГЕРБ би трябвало да изразят тяхното си виждане и становище. Уважаеми колеги, този проблем е не че разглеждаме националната стратегия и доклада, проблема е много сериозен и аз ще кажа, не се възприема като такъв и от управляващите, особено от изпълнителната власт, още повече от министър-председател. Уважаеми колеги, проблема днес, особено след случаите в Асеновград, след случаите в магазините на инако обличащите се, след случая на побоя в родилен дом Шейново, като че ли затъпи сетивата на изпълнителната власт и днес, според нас, министър-председателът трябваше да бъде е тук, на това място, за да може да предаде онази загриженост и същевременно да каже становището, мнението на изпълнителната власт, мнението на институциите, становището на ГЕРБ. Уважаеми колеги, в тази национална стратегия няма политики, няма приоритети. Дори и в мотивите, които ги пишат, и това, което се случва през последните години, е факт. И оттам, колеги, взетите грешни решения са днес фактически дават ясната картина за интеграцията на малцинствата в България. Не само грешните решения. Особено и грешните хора, които се занимават с този проблем. Няма как проблема с интеграцията на малцинствата да бъде решен от хората, които не ги възприемат, от хората, които ги мразят. Няма как да минете, колеги, на принципа на лисицата да пази курника. Няма как да сложиш най-големия крадец да пази Националната банка. Няма как, уважаеми колеги от ГЕРБ, да ръкопляската, че днес онези, които въведаха езика на омразата, че днес, които, мразейки голяма част от обществото, да решат въпроса с интеграцията на малцинствата. Уважаеми колеги, интеграцията на всички ни е ясно, че трябва да минава през подобряване на стандарта на живот, подобряване на икономиката и оттам образованието. Уважаеми колеги, нарушаването на баланса в обществото, равновесията между обществените етнически малцинства въвежда напрежение. Това напрежение не може да се реши чрез предизвикателство да назначиш най-големия националист да се занимава с този проблем. Уважаеми колеги, нарушението равновесие трябва да се реши с взимане на определени мерки и действия за интегриране на тези малцинства, за съставане на онази среда, уважаеми колеги, и това е задължение на мнозинството. Капсулирането на това малцинство, неприемането на мнозинствата, тези малцинства довеждат до разделението на обществото.
А мнозинството днес в своите си добри състояния – жилищни или образователни, ако не предприеме подобаващите действия, аз от тази трибуна преди години съм казал и сега ще си позволя да го кажа. Уважаеми колеги, ако не се обединим, ако не направим така да изискваме и днес нашата молба, нашия призив е от тук към институциите. Нека да излязат с официалното си становище за случая в Асеновград. Нека да излезем и тогава да видим какво прави изпълнителната власт. Изпращането на Динко и на Пери, Перки и така нататък в огнища от изпълнителната власт няма да разреши въпроса. Излезте с официално решение за ситуацията в магазина. Излезте с официално решение за ситуацията в Шейново. Това е задължение на изпълнителната власт. Иначе, колеги, не ми се мисли. 94-та година бях в Южна Африка, тогава се срещнах с холандци и немци, които си товариха багажа и напускаха страната. Когато ги попитах защо, какво става, техният отговор беше: ако бяхме достатъчно разумни, трябваше да създадем средна класа от тези хора, за да бъдем днес възприети ние. Дано не дойде този ден. Благодаря ви. Има ли реплики?